Здравейте, Сладори! Аз съм Алекс и добре дошли в моят канал. В днешното видео ще ви покажа този много лесен есенен маникюр. Ако искате да видите как се прави той, продължавайте да гледате. За маникюра днес се вдъхнових от ето този дизайн, който ми изпрати Йорданка Йорданова. Много ми хареса идеята и реших да пресъздам този дизайн, но по малко по-различен начин, за да го пречупя през собствения си поглед. Както винаги, вече съм нанесла основа Evelyn 8 в 1 на всички ногти и съм я изчакала да изсъхне. Цветовете, които ще използвам, са тъмно лилаво и сиво, като ще нанеса тъмно лилавото на всички ногти, освен безименния, където ще сложа сивото. Лилавото ми е номер 27 на Golden Rose, а пък сивото е на Медуза и не съм сигурна дали е номер 12 или 233. Разбира се, ще нанеса по два слоя, за да може цветовете да са наситени. Сега, след като имаме по два слоя лак на всички ногти, продължаваме с декорацията. Като за нея ще използвам същия лилав лак и този сребрист на Golden Rose. Номерата отново са 27 и 20. Единственият инструмент, който ще използвам днес, е за точки, като ако нямате такъв, можете да използвате молив, като леко го затъпите преди това, или клечка за зъби, като също я затъпите на пила, например, за да можете по-лесно да правите по-големи точки. Започвам с сребърния лак от вътрешната страна на средния пръст да правя различни по големина точки, като ги съсредоточавам в тази част на нокътя. Горе-долу, ето така. Сега правя също и с лилавия лак, но на сивия нокът и този път от тази страна, за да може точките да гледат едни към други. Сега остана само да нанеса щедро количество топ лак на всички ногти, като внимавам да не размажа дизайна. И ето го завършения дизайн. Надявам се той да ви е харесал. Знам, че е супер лесен, даже може би прекален лесен за видео урок, но все пак реших да ви го покажа, тъй като е в цветове подходящи за есента, че даже и за зимата. А и все пак е добре от време на време да показвам ето такива супер лесни бързи маникюри, идеални за начинаещи. Надявам се дизайна да ви е харесал. Отново благодаря на Йорданка Йорданова за вдъхновението. Ето така на светлина се вижда малко по-добре прекрасния лилав цвят. Ако видеоклипа ви е харесал, дайте палец нагоре и ми оставете коментар отдолу. Както винаги, ако имате предложения или въпроси, оставете ги отдолу в коментарите и аз ще ги прочита. Благодаря ви, че гледахте, Сладори, и до скоро!